аз горе-долу почнах да подреждам папката. Нали, при мен нещата така изглеждат. Академик Свищов. Това е папката, която е на Дюш. Това са ми отделни папки, всеки един от вас какво ми е давал. Нали, тук съм ми изпратил краси, нали, клипчета с 3 на 1, изпратил ми е клипчета с по вертикала. Тук коментирахме с него, че това е много готина идея и ние ще я доразвием. Просто защитника трябва да бъде по-активен, за да може съответно да има причини Мария да го надиграва. Защото самия начин, по който играе защитника, ни дава предпоставка. Тук се направиха като начално залчаване и след това си беше реално със съпротива. Но тук беше като залчаване реално на женя, действие на поеме на посока. Аз не го казвам за да критикувам, просто си показвам, че това е което си ми пратил ти. Виктор ми е изпратил 2 план конспекта, съответно ми е изпратил видеа и ми е изпратил една атака, която наистина е феноменална. Не само на теб, на цяла България. Няма значение, за мен е важно, че ме е изпратил на мене, важното е, че това дете вижда този коридор, то по най-бързия начин изпраща топката на фланга, този защитник следва топката, съответно тук мога също да използвам за пример този защитник как гони топката вместо да тръгне с човека или липса на организация в защита, но така или иначе това не омаловажава идеята на синия отбор. Този тръгва да покрие топката, другия следва атаката. Топката се подава и всеки един треньор може да бъде горд с тази продукция и съответно може пък и да се направят анализ на няколко футболни действия от вкарване на топката в игра до отбелязване на гол. Просто да ви... Ги гледаме всички, че нали... Как? Мисля, че и на останалите ще бъде интересно. Добре. Абсолютно. Така. Значи, тук имаме вратар, открита топка, централен защитник. Те напресират с 3 души горе. Ние реално имаме 3 и един човек, който чака на гърба да намери линия на коридор за пас 1. Съответно, жълтия отбор не прави нормална преса. Ако излезнеш толкова високо с 3 си нападатели, тук трябва да виждаме и 3 жълти, които да не позволяват подаване с идеята, че те не могат да я ритнат зад центъра толкова силно. Това не е преса, това е хаотични действия. Ами виж сега, това си е преса с 3 човека. Виж сега, тук говорим за подготвителни групи. Тук говорим за подготвителни. Ние въпросът е да си изчистим терминологията на един език. Нито обсъждам пресата на противника, нито ме интересува. Да, имаме линия на 3 души на преса. И ето ги те 3 чак сега се появиха. Ако ще ги анализираме играта в защита. Но идеята е, че сините успяха да хванат, че са 3, имат на гърба човек, който получава топката. Този човек веднага я изпраща с едно докосване на фланга. И сега вече играеме 4 на 3. 4 на 3, защото 3 са изпаднали от игра с едно подаване. А преди това бяха 5 на 3. Преди това бяха 5 на 3, да. Тук това бяха... казвам, че е хаотична преса. За мен преса се свежда до 1 на 1. Оттам да дъга. Няма да споря човек. За мен има индивидуална, групова и отборна преса. По принцип аз тук индивидуална преса не виждам. Защо? Защото топката е винаги открита. Групова преса виждам 3 души, които работят сами за себе си. И тук вече има някаква заченка на отборна преса, нали, които са минали центъра, но не са в състояние. Ние анализирахме, че малкия, нали, успява да види коридора, което за мен е очарователно. За мен това е което е очарователно, че той успява да види. Очарователно е, че този играе с предварително. Щом играеш с едно докосване, значи имаш предварително решение. И адмирирам детето, че има предварително решение. От тук нататък вече този може да играе директно пазад отбраната, защото има изключително голямо празно пространство, въпреки че жълтия има някакво предимство. Ако той е много бърз, с едно подаване директно го решава. Малкият обаче се подсигурява с къс паз в средата, получава се феноменално двойно.
защото той не пази обратния пас. Нали, тук по време на този пас той тръгва да гони топката, абсолютен топкогонец, затова той му играе двойно. Елиминира ги и вече пак най-далечният тръгва да покрива топката на открита, което е невъзможно да го направи. Излиза от зона. Тук в огнева зона те нямат друг човек, който да се прибере на време. И затова смятам, че всяко едно от тези неща може да е не е плод само на интуиция, а си е плод на тренировка. Според мен това е напълно нормално упражнение за тренировка. Това за мен, за деца, за детска възраст е напълно нормално упражнение. Вратар с двойка централни защитници и тук с два халфа да се търси подаването и тук да има две вратички и си тренираме изнасяне на топката, преодоляване на една линия на защита. Нали, говоря на нивото, на което аз работя в футбол. И това предварително решение направо му очарова. Двойното му очарова. Дрибъла и подаването в празно вече ептен му очарова. Не знам, почнахте ли да обучавате децата на пас 1, пас 2, пас 3? Да. Добре. Това вече 2 седмици. Да. Пас 1, пас 2, пас 3. Сега, примерно... Разпознават ги моментите вече, знаят, нали... Нарочно е тук във всяка една презентация. Да, Краси, кажи. Да, знаят ги, знаят го. Знаят го. Ето, Пас 2, пас 3. нарочно презентациите, всяка една от презентациите, копирам всичко, което според мен трябва да е наясно. Ние работим ABCDF модел, където А, Б са базови технически умения, които са необходими. Дрибъл, подаване, техника на смяна, посока без топка и всичко останало. И това тук е верхен. C, D, E, F. Communication, Decision Making, Execution, Football Fitness. Като съответно, отдолу всичко съм го обяснил, за да може, когато имаш Decision Making, нали, някакво решение, ти имаш решение какво да правя и решение как да го направя. Решението какво да правя, то зависи от футболния интелект. Как си събрал информация, как си предвидел следваща ситуация, как си решил и комуникираш с партньора да го направите. В смисъл такъв, той ти слиза на крак, ти или му даваш пас, обратен пас, или му викаш обърни се, тръгни, в зависимост от защитника. И реално взимате това решение и го правите. Само че отделно решението как да го направя е точно толкова важно, колкото и какво да правя, защото келфа е да, че ти ще знаеш какво да правиш, но не знаеш как да го изпълниш. И в този смисъл как да го направя, решението зависи от тези 4 неща. Позиция, момент, посока и скорост. Нали? Бих се радвал много да им го обяснявате във всяка една футболна ситуация, като ей, къде си застанал, ей, на време ли тръгваш, ей, виж посоката, ей, виж скоростта. Това са 4 характеристики, които помагат на децата да подобряват своите знания, умения и навици как да се справят с ситуацията. И реално това е цялата теория, свързана с decision making, с ситуационното обучение. Тук вече всичко е свързано с терминологията, която използваме. Имаме меко подаване на крак с вътрешната част. Задължително имаме погледнали топката. Веднага се оглеждам. Бих искал абсолютно за всяка една секунда всяко едно дете да се оглежда, все едно е крадец. Оттам нататък имаме остро подаване на крак с горната част и поемане с вътрешната. Имаме дозирано подаване в коридор или в празно пространство. Не може просто е така да ритнем и тя стигне до вратаря. Винаги трябва да дозираме подаване. То не е нито меко, нито остро, то е дозирано подаване. За сметка на това, когато подаваме в крачка, нали, защото за мен е много важно да правим ли разлика между подаване в коридор и подаване в крачка? Добре. Ако имам тук един бек и ако имам тук един халф и реално от тук, ако то тръгва насам и то му е да даде тук топката и то продължи да дриблира,
При всички положения за мен това за мен е подаване в крачка, което е дозирано подаване, което проектира някъде в пространството, къде ще се срещнат двамата. Това е много тежко подаване и е индикация за много добри футболисти. Моля? Много добра комуникация. Да, и комуникация, и ниво на играчи. Въпросът е, че ако тук е бутна топката, това вече е пас в уличка. Моля? Коридор. Това вече е пас в коридор, който е много по-лек. Единствено се иска да не го засилиш толкова много, че да стигне до вратаря. Нали? Всичко се определя според ситуацията. Ако утрешният коридор си затворен, ще играеш на пас крачка. Трябва да се пласира в линията на защита. От тук паса трябва да е на предния крак, за да може то да изчезне с първо докосване и нали, по този начин това го наричаме пас 2. А съответно, ако примерно паса я дам мека на заден крак, ако паса го дам тук на заден крак, този пас автоматично лицата трябва да знаят, че го давам, защото искам обратен пас да ми даде, да тръгне и аз да му я набутам в коридор, където да може да я вземе. Пас. Моля? Да. Да. Нали, да ги учим на това нещо. Когато е пас 2, я даваме на преден крак, а когато я подаваме на заден крак, Пас 3. предпоставка за пас 3, обратен плюс обратен пас. От тук е защитника, нали? Тогава, когато я подам меко напред, аз го предизвиквам с идеята да мога да го захода. И от тук вече, зависимост от това, коя линия на подаване ще ми би, или ще му я дам веднага като му настигне, или ще го елиминирам и тогава ще го преодолея. Ако обаче искам да кръстосвам, така както, примерно, ще го махна, той ще сложа някакъв нормален защитник. Ако искам да кръстосвам, ще подам паса и ще тръгна да кръстосвам. Въпросът е той дали е агресивен или е пасивен. Ако е пасивен, кръстосвам пред лицето му. Ако е агресивен, кръстосвам зад гърба му. Това пак е с цел. Ако той е пасивен, аз тръгвам пред лицето му с цел да го взема и той да ми направи изолация на този защитник да вкара гол. Ако съответно е агресивен, аз съм дал паса, той е агресивен, го бие, аз си тръгвам, кръстосвам зад гърба му, той си ми я пуска по правата и си изчезвам. И третия вариант, който се случва в футбола много често, когато имаме, примерно, давам пас и той е агресивен, идва да бие, аз вместо да кръстосам, идвам на хелпин, което го наричам подсигуряване в атака. Защо е подсигуряване в атака? Защото хем го насърчавам да лъжи напред, хем му давам опция да ми играе обратен пас и да тръгне да кръстоса. Съответно, той на открита топка, ако тръгне да излиза спрямо мен, вече е паднал от игра, независимо, че може би е най-агресивният на целия терен. Така че, те три неща влизат вътре в тая тренировка, която е направена, тук ще сложа, добре, дай ще го засейфна. Това всичкото влиза в тренировката, която е направена в тези взаимодействия модел 3. Нали? Те двамката си го работят, един път си дава пас и си го захожда, минават си, тук си му е бута в уличка, идват, пак си му е дава пас и го захожда, идват, пак си го сменят. Тук Краси искаше за кондиция. Тая цялата папка за кондиция, да речем, съм е направил по този начин. Аз обичам да си събирам упражнения за кондиция. Примерно събирам си упражнения за мобилност и си ги събирам в папка. Събирам си упражнения за баланс и си ги събирам в папка. Събирам си упражнения за координация и си ги събирам в папка. Упражнения за сила със собствено тегло и си ги събирам в папка.
с допълнителна тежест, ластик, медицинска топка или щанга и си ги събирам, нали, в папка. И тая цялата папка ще ви я дам. Нали. Тук в нашия албум, който е в албума на Спартак, който е направен, това е неспецифична кондиция, която всеки един от вас може да влезне в тези албуми и да, въпреки че на мен лично не ми се отварят албумите, но тук съм си описал какво е кондиция, кои са основните физически качества, които трябва да развием: сила, бързина, издържливост, и комбинацията между силата и бързината е скоростна, между сила и бързина е скоростна сила, между сила и издържливост е силова издържливост и така нататък, които трябва да се комбинират вече, когато децата влезнат в пубертет. А на този етап вие трябва да си ги работите отделно. Винаги трябва да имате протокол за разгрявка преди тренировка или матч. Нали, той се нарича по този начин, който говоря английски, защото не говоря. Но в края на края ще имаме адаптирана дихателна кръвна система, имаме мускулатура, имаме мобилизация на стави, имаме инервация на нервна система. След това АБЦ координация упражнения. Нали, единия ден работим, можем да го вържим с мобилност. Нали. След това на другия ден можем да работим. Ние ви казвате, че имате 5 тренировки и може да вържите АБЦ координация с мобилност. Нали. Тук проприорецепция и баланс може да се направи с примерно някаква сила и баланс на топка за пилатес. Тя е 10 лева една такава топка. За мен е от най-хубавите неща. Core Stability. Минаваме на взривна сила. Упражнения за взривна сила. Минаваме на Exos Performance, където реално имаме техника на смяна на посока, шафъл и кросовър. Съответно, ако всяко дете си купи ластиче, може да си работи с тези ластици преди всяка тренировка превентивно, да работи за адуктори, за абдуктори. Абсолютно ръцете може да дърпа по този начин. Тези ластици, те са консуматив, късат са, но пък те децата трябва да си ги купуват. В смисъл и да си ги ползват. Нали, старт и ускорение. Реално имаме станционни тренировки, както Краси днеска ми беше изпратил една тренировка, в която си беше направил такова паркурче, в което хем има топка, хем има упражнения за координация. И съответно имаме да вкараме и топка към когнитивните игри. И за мен в края на краища, тук винаги си слагам слайда, където каквото и да говорим, за каквато и физическа подготовка, всичко се свежда до това да играеш по време на тренировка интензивно, плътно, да спазваш указанията и изискванията и по този начин да стават футболисти, защото тя нито една кондиция не може да те направи футболист. Това е според Верхейн кондицията, която те прави футболист. Значи, нашата работа е да ги научим на CDF, което означава да направят добра комуникация, добър decision making, добър execution, и ако са правили на 20 секунди в началото на матча по едно футболно действие, трябва да ги направим да правят за 20 секунди по 3 футболни действия. Ако в началото са правили хубави футболни действия и към края на матча са падали на 70% от коефициента на полезно действие на тези хубави действия, трябва да ги направим да поддържат по целия матч хубави футболни действия. И ако в началото на матча са правили през 10 секунди футболни действия, после е станало през 20, после е станало през 30 секунди, трябва да направим да се поддържа. И с две думи, ако ме питате мене кой футболист е подготвен кондиционно, това е футболиста, който може да поддържа повече добри футболни действия от първата до последната минута на матча. Това е футболиста. По този начин го разбирам. Иначе, който от вас му трябва и иска да се запознае с какво е двигателни умения, какво е двигателни качества, какво е специфична футболна кондиция, има си го тук, защото обща физическа подготовка ми помага да имам база, да не се контузвам, но специфичната футболна кондиция си ми е много важна. Вие виждали ли си го този клип? Там в това съм го качил също в Академик. Нали, имаме 30 метра спринт, така съм го направил и нарочно ги заснемам, за да мога да ги видя колко. И пускам ги подред, всички двойки минават, нали, 30 метра спринт. И после отивам на 30 метра смяна на посока. Има 10, 20,
30 метра и го бяга вече за 7 секунди. Там беше за 5, сега заради това, че прави 2 смени на посока, закъснява. И тук вече ги пускам на Т-тест. Нали, на този Т-тест имат старт 90 градуса, 180 градуса, 180 градуса, 90 градуса наляво и финишират за 8 секунди. И най-накрая имат да имат реакция за бързина с спорна топка. Пускаме им топката, аз си гледам паничките, как той е за 2 секунди стигнал от оная паничка. И по този начин правя разлика дали когато гони топката е по-бърз или когато реагира като лекоатлет е по-бърз. Мисля да приключвам. Натоварих ба. Или нива натоварих. Даже не ми казвате. Не бе, Даш, ние всички с удоволствие идваме. Нали? Няма натоварване, наистина ние си говорим няколко дена преди това, така че... Добре. Даже на мен лично ми е сега неудобно, защото като гледам, нали, то се води операция, това можеш и днеска да го отложим това нещо. Не мога да го отложа, хора, аз ако ще ти вярвайте, аз съм си такъв, аз просто... те думи, които ми ги казваш, ма зареждаш, ето казвам ти го, аз наистина имам нужда от вашата обратна връзка, че това, което правим, има някакъв смисъл. И така,